И така, вдишайте. И издишайте. И нека всичко, което ви пречи сега, освободи вашето тяло и дъха ви. И пак вдишаме. И издишайки се освобождаваме. И сега на следващото вдишване усещаме как един поток светлина ни облива. И ни обгръща. И отгоре до долу цялото тяло бива покрито от този поток светлина. И отново вдишваме. И този поток става по-голям. По-светъл и по-чист. И усещането е, че от всички страни сме заобиколени от светлина. Добре, още веднъж. Дишваме. И издишваме. И сега усещаме, че заедно с нас са ангелите и святите личности, наши покровители и всички от тези добронамерени същности, които познаваме по име или за които не сме осъзнати. А всеки път, когато сме заедно, за да направим нещо добро, те са заедно с нас. Почувствайте онова, което наричаме божествено присъствие. И то също е тук. Усмихнете се леко и почувствайте сърцето си, защото божественото присъствие винаги се проявява през сърцето. Усетете зоната между лопатките, зад сърцето. И сега пред вас си представете малката планета Земя. Сякаш вие сте космически същности и Земята е по-малка дори от дланите ви. На всяко свое вдишване и издишване вие опроводявате светлина към тази Земя. И тя бива обгърната от чиста, лечебна, любяща, грижовна светлина. Единственото, което правите, е онова, което имате да споделяте с другите. Леко се усмихвайте и чувствайте благодарност за това, че ви е отредена тази роля сега. Усещайте темето върха на главата. И потока става едновременно по-силен и по-нежен. Много добре. И сега на вашия вътрешен екран картината започва да расте. И докато вие споделяте с Земята блестящия поток светлина и нежно се усмихвате, докато чувствате сърцето и короната на върха на главата, вие виждате как континентите се оголемяват. И погледът ви спира върху Европа. И Европа започва да се увеличава. И някъде в източната част на Европа вие виждате картата на България. И тя се увеличава. И сякаш се спускате от космоса към Земята. И виждате очертанията на страната ни. И този град също, София. И виждате как продължава да се увеличава картината и вие виждате центъра на София. Виждате центъра на града и отгоре къщите над покривите. Виждате храм-паметника и близо до него център Вселена. Мястото, на което сега се намираме. И оставате малко над центъра, едновременно осъзнавате Земята, едновременно осъзнавате това, че сте над града, над къщите и споделяте светлина с центъра. Насочвате светлина. И едновременно чувствате светлината. И отново сърцето, центъра на темето. И можем да повтаряме формулата шепнешком или на ум. Поблагословите на Върховния. Нека този център да бъде благословен. Да бъде благословен център Вселена. Да бъде благословен този духовен център. Център на здраве, на добруване, на личностно развитие. Да бъдат благословени всички, които посещават това място. Да бъдат благословени
организаторите, собствениците. Да бъдат благословени всички водещи курсове, всички събития, водещите на събитията, всички гости, всички участници в курсове, семинари, беседи, занятия, представяния на книги, на продукти. Благословени да са всички. Благословени да са всички техни приятели, всички наши приятели, всички техни близки, нашите близки. Благословени да бъдат. Със здраве, с лечебна енергия, с дълъг живот, с добър живот, с хармония и разбирателство. Да бъдат благословени с изобилие, с благоденствие, с финансова стабилност, с финансов растеж. Да бъдат благословени всички с просперитет, с много-много успехи. Благословени всичките им проекти, всички проекти, финансови, материални, всички проекти на благотворителност, всички духовни проекти. Благословени да са всичките. Благословени да са семействата, поддръжниците, спонсорите. Благословени да са доброволците. Без изключение. На всички нива и на всички тела. Благословени да са всички тук с мир и сговор. Благословени да бъдат с любяща доброта, с съчувствие, с състрадание, с емпатия, с интелигентност, с интелектуален растеж, с добро и бързо учене, с прогрес в ума и чувствата, с прогрес в духа, с добра воля и волята да вършат добро. Благославяйте всички тук и техните проекти. Не само да говорят за тях, а и в действителност да ги изпълняват, да ги следват до последната стъпка, да намират хората, които ги подкрепят, да намират ресурсите, финансите, да намират всички възможни партниращи организации, да се изразяват добре, да общуват добре, да постигат своя успех, желаната цел в дух и в тяло. Благословени да са всички и с добро служене. Вижте как хората, които идват тук, имат принос към целия град и към цялата страна. Защо не и към цялата планета? Вижте как този принос успява като светла енергия да се разпространява във всички посоки. И благословете успеха на всеки един, индивидуално и на всички тук, заедно. Благославяйте всички групи, които работят тук, всички групи, които се срещат тук. Благославяйте всички техни съвместни проекти. Благославяйте ги с хармония. Благославяйте ги с развитие. Всички пречки и ограничения да бъдат премахнати. Благославяйте всички тук с защита, с духовна закрила, с енергийна закрила, с пречистване, любящо, нежно, хармонично. Благославяйте всички с ръководство, с висша интуиция. Благославяйте ги с добра проводимост и добра възприемчивост. Благословени да са всички. Благословете лидерите, водачите, лечителите. Благославяйте знаещите. Благославяйте всички помощници. По волята на висшата ми душа, така да бъде. По волята на божествената ни същност, така да бъде. По волята на духовните учители, на светиите и особено всички святи, свети ангели, архангели, духовни наставници и помощници, свързани с мястото наречено България и рода български. Благословени да бъдат всички. Така да бъде. Да бъдат благословени делата ни в дух и в тяло. Така да бъде, така да бъде, така да бъде. И отново, вижте как погледа ви се изтегне нагоре и къщите започват да се отдалечават. Как вече не виждате центъра, постепенно се отдалечава храма, центъра на София. Вижте как се окрупнява образа и виждате вече България, Източна Европа, цяла Европа. Издигате се още нагоре,
И отново планетата се смалява. Отдалечава се от вас. Ала е достатъчно малка и остава между ръцете ви като кълбо от светлина. Продължете да благославяте. И накрая на тази практика споделяме думите на свети Франциско от Асизи. Господи, направи ме инструмент на Твоя мир. Чувствайте вътрешния мир и удовлетворението и благославяйте земята с мир. И където е омраза да бъде любов, чувствайте любовта, как прелива през вас. И благославяйте всеки човек и всяко същество с мир и с любов. Където е разцепление, да бъде единство. Където е нараняване, да бъде опрощение. Благославяйте всички с мир и сговор, с дух на единство, с дух на помирение, с дух на братство. Благославяйте всички без изключение. Бъдете проводник на разбирателството, хармонията и единството. В дух и в ум и в чувства. Вижте как тялото ви служи на единството по най-добрия начин и как съюзява и обединява онова, което е било разделено. Където е отчаяние, да бъде надежда, където е съмнение, да бъде вяра. Чувствайте бликащи, огромни, надежда и вяра. Чувствайте отново върха на главата и вижте как цялата небесна, вселенска вяра и надежда сега се изива през вас. И стига за всички, не само за вас и за вашия живот, не само за близките ви, а и за всички в този град, и за всички в тази страна. Изобилни и несекващи вяра и надежда. Където е мрак, да бъде светлина. Вижте как се осветява наново цялата земя, всеки човек и всяко същество. Умовете и сърцата на всички, телата им, как започват да светят. Бъдете проводници на светлината и завършете с където е тъга, да бъде радост. Усетете как сърцата ви олекват, ръцете ви, лицата ви олекват и как лека, нежна светлина преминава през вас и повдига цялото, повдига всички. В дух на ликуване, на празник, на възнесение. Усмихвайте се и в очите си и цялото ви тяло. Вижте всички как празнуват в този град, в този център. Вижте как и вие празнувате с тях, как се веселите, как се поздравявате за успехите. Вижте как се поздравявате за успехите и със своите близки отново и отново и отново. С хората, на които държите, с любимите ви. И един голям празник на земята. Празник от празник. По цялата земя. Усетете още радостта и щастието. И се насочваме към благодарности. И благодарим. Може да обърнете дланите си нагоре към небето. И благодарим на Върховния Бог. И на Божествения Баща и Майка. На моят духовен учител и на всички духовни учители. Свети учители, свети гуру. Свети ангели и архангели. Всички велики. Благодарим на великите души, наши покровители. Благодарим на духовните наставници, помощници, старейшини. На висшето ни аз, на божествената ни същност и на своя вътрешен водач, учител. Благодарим за тези велики, велики богослови, ръководство и закрила. Благодарим за яснотата и разбирането, за хармонията, вътрешната красота, за любящата доброта. Благодарим за милостта, проводимостта, възприемчивостта, за лечението, вътрешно и външно, за духовните и материалните успехи. Благодарим за благословиите на осъзнатост, че сме едно с всичко и всички. Благодарим за тези благослови и благодарим отново за благословиите за този център, за Център Вселена, за домакините и гостите, за водещите и курсистите отново и отново. И благодарим за благословиите да правим тези практики отново и отново, за да пречистваме това място, за да го правим центъра на добруването не само на самите нас, а на цяла София, на цяла България и на целия свят. Благодарим в пълна вяра. Благодарим, благодарим, благодарим.